Строителството на язовир Огоста започва още през 1958 година и завършва през 1986 година. Целта му е била напояването на 900 000 квадратни декара овощни площи, но до 2019 година изградена напоителна система с тези размери няма. Язовир Огоста разполага единствено с недоизградена напоителна тръба от 1000 квадратни декара, създадена още през 1989 година. Въпреки това, водата все още не се използва по посоченото си предназначение за питейни и напоителни нужди. Към тази система беше изграден един участък в така наречената вилна зона на Монтана, която се ползваше от гражданите на Монтана за градинки, лузя и така нататък. И това вече не работи, така че нито един кубик вода вече не се използва за напояване. Въобще не се използва. Каква вода се напояват? С никаква, или пък ако някой си изкопал геран, или пък си е направил варел и събира дъждовна вода и така. Освен това, водата на язовир Огоста се използва от ВЕЦ Огоста. Трябва да се използва по предназначение, защото за това е проектиран язовир. Язовира не е проектиран за добив на електроенергия. За добив на електроенергия язовир Огоста, който е обект от стратегическо значение за националната сигурност, нито се експлоатира както трябва, нито се стопанисва както трябва. Проблемът с язовир Огоста ще бъде коментиран на 14 октомври в предаването на дискусионно студио по телевизия СКАТ.